В днешното видео ще си поговорим за едно важно астрологично събитие – новолунието в знак Риби. Но също така завършва един дълъг цикъл, започнал през 2012 година. Съюзи, при сключване на договори може да остане вътрешна сила, ще бъдат силно акцентирани. Също така ще имаме квадратура. Това новолуние носи силни енергии на завършване и на ново начало. Интриги. Пазете своята енергия чиста. Работете. Нептун ще окаже силно влияние, като може да имаме силни интуитивни прозрения. Видим и какво ще ни разкрият картите Таро за това новолуние. Да сме до края на видеото, защото ще ви дам практични насоки и ще ви разкрия. Искате ли да разберете как предстоящия астрологичен процес ще ви повлияе? Какви промени ви очакват и как да го използвате във ваша полза? Споделям всичко това в новото ми видео. Гледайте пълната версия в мой YouTube канал. Линк ще оставя долу в описанието. Както и не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропускате важни звездни прогнози.